Да, аз съм на спирката. Тук ли да ви чакам? Да, добре, готов съм за репетицията. Айде. Абе, ти да не ме помисли за прашък? Значи сега, от сутринта сядове. Сега той кафеник мога да го пия, нито пък да се използвам проектният ми остави. Какъв народ сте ви, бе? Значи... Тук си дава това. Абе, момче, не виждаш ли стара жена съм? Къде ви е възпитанието? Я стани да седна. Ама госпожо, тези места са за инвалиди. Какви инвалиди сте вие, бе, момчета? Здрави прави момчета инвалиди. Хайде, моля те, виж, на каква тежка чанта нося. Ние имаме зрителни увреждания. Какви зрителни увреждания имаш, не да ме гледаш? Аз ви гледам, но не ви виждам. Само ви чувам. Сега, какви са тия приказки? Не ме виждал. Гледам, а почти ма лъжи. Може ли такова нещо? Какво е възпитание на тази младеж днеска, бе? Не бе срам. Госпожо, уважавам възрастта ви, но разберете ни и нас. На какъв език трябва да ви кажа, че тези места са за инвалиди, а ние сме точно такива? Ама инвалиди, какви инвалиди сте ви? Здрави, прави момчета. Инвалиди, бе. Гледай ги ти, нахалници. Я по-тихо! Да станем и да отстъпим. Да, се разберем. Какво ще желаете? Добър ден. Бихте ли ми казали какви сирена имате? Сирената са тук пред вас. Но можете ли да ми кажете какви видове имате? Имаме много видове, изберете си тук пред вас всички, които имаме. Добре. Примерно това вдясно, това сиреното вдясно какво е? Отдясно има много сирена, господина. На всяко сирене си има цена и пише какъв модел е. Но ето това точно тук не го виждам точно какво пише на него. Какво е? Ами, господине, ако обичате, не ми губете време, защото голяма пашка става. Добре. Колко струва по нещо имаш? Не може и по-бързо. Колко струва? Не, да ми кажете. Тук пише. Не виждам цената. Айде бе, хора! Се боляха на краката да стоя на тъс опашка. Господине, виждате, заради вас става голяма паска. Днес цял ден съм си играл да ги пиша тези цени. Изберете си сирене, да ви го давам и да приключваме. Че има и други хора, не сте само вие. Добре, ето това в дясно. Колко струва? Не виждам цената, ако може да ми помогнете. Що я виждам? Ами, аз съм незрящ, ако може да ми помогнете. Не виждам цената. Имам проблем, незрящ съм. Добре. Значи вие сте незрящ. Така, това сирене струва 6,80. А това сирене струва 10,80. Това сирене ще ви е по-скъпо. Вземете си от това, от 6,80. Господи, това, че не виждам, не означава, че не чувам. И дайте ми 1 килограм от това страни, дето е 10,80. Добре. Най-после. Айде бях готова да ида в другия магазин.
Здравейте, здравейте. Имате ли нужда от помощ? Да, ако може ми кажете на къде е билата? Разбира се. Обаче, да. Билата е много близо. Значи, от тук продължавате само направо, после завивате надясно, после пак направо и вляво отсреща е билата. Да, добре, благодаря ви много, моля. Извинете, слушах как обяснявате на тази госпожа къде е билата и мога да ви кажа, че не е натам. Вижте. Как така? Вижте сега. Тръгвате направо, след това наляво, надясно и само направо и ще сте там. Не, това е по-дългия вариант и там е в ремонт, господине. Не е вярно. Значи, Вярно е. аз работя там и знам вчера къде ми е работата. Вие не Разбирате ли? знаете, защото аз вчера минах оттам и е в ремонт. Не е така. Госпожо, това да аз ще ви заведа. Не, Тази госпожа ще ви обърка само. Хайде. Аз ще й помогна. Не, аз ще ви помогна. Къде е? Вие не знаете къде е пътя. Хайде, Аз госпожо. знам всички промоции в билата. Аз пък работя там, разбирате ли? Работя там. Са на 1,80. Ма мен какво ми... Портокалите Аз са на 2,30. Аз ще й помогна. Не, вижте, аз знам всички Господине, промоции. Не, вижте, аз знам. всички промоции. Аз знам всички Не, промоции, аз ще й защото аз там работя, разбирате ли? И знам къде е билата, разбирате помогна. ли? Тя е незряща и тя... Не. Аз ще я доведа. Именно, вие я обърквате така, Не, тя като е незряща, разбирате ли? Абе, господине, защо не се продължите по пътя? Не, вие си продължете, първо аз ще я първо заведа, за няма нея. проблем. Аз ще я Стига! Значи, като не виждаш или никой не ти помага, или така ти помагат, че ти вредят. Нищо не направихте. Благодаря ви все пак. Лек ден. Сега на къде отива момичето? Вие помислихте ли? Видяхте ли как я объркахте? Вие я объркате. Не, знаете вие на я къде е объркахте. пътя. Сега, Аз мислите ли тя къде работя там, отива? бе, госпожо, знам къде е Какво пътя. работите? Тя вече тръгна. Разбирате ли? Аз Боже знам пътя. Не, знаете Вие ли нищо какво? не знаете. Писна Как ми ти малко от такива по-настрани? кифли като вас. Идиот.